аудиторията трябва да бъде събудена и тя трябва да почувства, че е част от нещо по-голямо. Не съм само аз, единствения логистик в България, който знае всичко. Не съм. Трябва да дойдат онези 300 човека, които, на база на които се развиват множеството компании, на които в крайна сметка тази икономика съществува. Нека да се чуят взаимно, нека да се обединят, може би определени теми ще ги обединят, може би да направят нещо по-голямо. Здравейте и добре дошли в новия епизод на подкаст Логистика БГ. Днес ви срещаме с госпожа Надежда Благоева, главен изпълнителен директор на Стам Груп, във връзка с участието й в 13-та логистична бизнес конференция, която ще се проведе на 7 октомври в София Ивент Център. Очакваме ви, запазете вашето място, защото местата са ограничени. А сега темата, на която ще говорим, е свързана с устойчивото развитие в времена на непрекъснати промени и за това какво означава да бъдеш лидер в времена на предизвикателства. Здравейте, госпожо Благоева. Вие сте начело на Стам Груп, една от водещите компании за складови и логистични решения в Източна Европа. Какви стратегически подходи прилагате, за да продължите устойчив растеж в условията на глобална несигурност? Вие сте задали въпроса по един много така красив начин, с много тежест на думите. В крайна сметка си изваждам от него думичката стратегия. Като тя е много важна по отношение на развитието на всеки един от нас като личност. Като приложим това нещо към компанията, ние, нашата и съответно бизнес света, в който се развиваме. Какво прилагаме? Няма устойчива формула, няма нещо, което, тъй като аз от 23 години съм в компанията, не мога да кажа, че има някаква формула, която е валидна в началото, в средата или сега в последните години на моето присъствие тук в фирмата. Тя е променлива и тя се променя съответно с събитията, които ни заобикалят. Това, което трябва да със сигурност да приемем, че освен бързо променящ се свят, ние трябва също много бързо да се променяме. Трябва да бъдем гъвкави не само в отношенията си с нашите партньори, но и с колегите, с които работим. С новата вълна, новите поколения, които постъпват да работят при нас. Ние трябва да се вслушваме в това какво представляват те като индивиди и по някакъв начин да вплитаме новото, което носят със себе си, с новата технология, която ги образова, така че да им бъде интересно да присъстват тук и сега в нашите реалности и по някакъв начин да ги заземявам с предходните поколения, които пък също са част от компанията. Много ми харесва този индивидуален подход и уважението към персоналната личност. Със сигурност това би изтъкнало най-добрите качества и би било от огромна полза за растежа на една компания. Темата тази година на конференцията, както знаете, е най-добрите практики в транспорта, експедицията и логистиката. Кои добри практики от вашия опит бихте определили като ключови за висока производителност и клиентска удовлетвореност? Този въпрос отново е така натоварен с голяма тежест и няма да ни стигнат сигурно и 10 на минути, ако трябва да го развиеме в пълнота, но пак да си избера ключовите неща от него. Двечки неща имате в него: производителност и удовлетвореност. Двете неща са различни. Тоест производителността е част от техническите възможности на дадено оборудване. А удовлетвореността е нещо съвсем различно. Тоест, дори и да предложим нещо просто като решение на клиент, той може да бъде доволен и недоволен. Реално в пазарите, в които сме се съсредоточили да работим, и тук така уютно сме седнали на картата, около картата на Балканите, където са и нашето развитие на групата, а именно в 6 държави: Румъния, България, Гърция, Сърбия, Хърватска и Северна Македония. Можете да си представите, че това са различни държави с различен менталитет, макар че имаме много общи черти, но с много специфики, които трябва да бъдат взети под внимание, именно когато говорим за клиентска удовлетвореност. Клиентската удовлетвореност е най-ключовия фактор, който аз третирам, когато говорим за нашия бизнес и за неговото развитие също. Защото, пак казвам, за производителността ние имаме едно голямо, широко портфолио от продукти и винаги ще намерим онази система, която да удовлетворява клиентското задание или
истинското желание за развитие в бъдеще да достигне определени капацитети. Тоест, това е по-лесната част. По-трудната е клиентското удовлетворение, което стартира от момента, в който кажете на някой добър ден, до момента, в който пуснете даденото оборудване в експлоатация. И тъй като ние предлагаме от обикновени системи тип метро до напълно автоматизирани решения, това може да трае нашите взаимоотношения с клиента между 8 седмици до година и половина. Едно решение да се случи при него. Тоест, през цялото време клиентското удовлетворение е във всеки един миг, във всяка една ситуация, в която имате досег с него. И можете да си представите колко трудно е за година и половина клиентското удовлетворение да бъде винаги във високата степен на чувство. Така че това ще бъде ключово и е ключово, но и ще бъде в бъдеще разликата между компаниите, които предлагат определен тип оборудване, да бъдат устойчиви като развитие на пазара. Продължавам линията за клиентското удовлетворение и предполагам, че част от клиентското удовлетворение идва и от иновациите, които една компания внедрява. Какви иновации внедрихте вие в STAM Group, особено в контекста на дигитализацията и автоматизацията на процесите? Сега тук ще кажа нещо, което може би е известно на част от аудиторията. STAM е първата компания в България, която внедри облачено ERP на американската компания Oracle под заглавието е NetSuite. Сега аз мога да говоря много, но това няма да е интересно на аудиторията, именно в формата, в който сме се събрали днеска. Но това ERP успя да обедини цялата информация на компанията от запитването на клиента до издаване на последната фактура, протокол и проследяване на клиентска удовлетвореност, а именно посещенията в бъдеще за следпродажбен сервис. По този начин сме обвързали всичките си отдели, като в последната година работим в посока BI репортинг и в дълбочина да можем да разглеждаме данните, които сме вече натрупали в тази система, да бъдат обработени и да ни дадат обратна връзка къде грешим, т.е. къде процесите в компанията не са добре обосновани, не само документално, а и в взаимоотношенията с нашите клиенти. Да, именно там, където коригираме грешките си, растем всъщност. В дискусионния панел на конференцията, организирана от списание Логистика в случая и Българска транспортна преса, ще се обсъди темата транспортът и веригите на доставки в огледалото на непрекъснати промени и несигурност. Какви са вашите наблюдения относно трансформациите в логистичните артерии в глобален план и как според вас те влияят върху българския пазар? Този въпрос е по-скоро политически, честно казано. Значи, заставам пред вас като някакъв вид експертно мнение да дам, но в въпрос, който ми задават, има много политика. Политика от глобален мащаб и ние като една малка държава или малък регион, съществен, разбира се, защото така ни е отредено да бъдем на границата между Запад и Изток. Тоест тук винаги ще се сблъскват две противоположни развития исторически. И те по своя си характер ще дават винаги отражение в една или в друга посока. Колко силен е вятъра от изток, колко е силен вятър от запад, това винаги тук ще се отразява в най-голяма степен. Сега всички гледаме новините, виждаме, че по-силният вятър почва да идва от изток. Как ще се пригодим да го приемам, защото ние 30 на години се учихме как да живеем по западен модел, а сега ще трябва да сложим някакъв източен привкус, така че да можем да работим съвместно и с десния и с левия участък от човечеството, трябва да умеем да бъдем добри комуникатори. И когато говорим за транспортни артерии, когато говорим за логистика, това ще бъде много важно за развитието на целия регион. Това, което разбира се в чисто човешки план ме притеснява, е, че все повече говорим за оръжия, говорим за производството им. Да, от гледна точка на логистика, тя ще бъде толкова важна, колкото беше в предходните 10 години в повечето предприятия си говорихме преди за производство на храна, сега ще говорим за производство на оръжие.
Тоест, ние ще бъдем заети като компания, ще бъде и както и логистиката като цяло, но ме притеснява, че говорим за нещо, което ми се струва, че бяхме го изстрелили от съзнанието, че е възможно. С над 20 години опит в индустрията обаче. Какво според вас е най-важното качество, което трябва да притежава един лидер в логистиката днес, особено в ролята на главен изпълнителен директор? Ще се опитам да ви отговоря простичко, защото много често думата лидерство се използва в най-различен контекст и тя напоследък загубва смисъла си. Даже започва да става клиширано. Клиширани са и отговорите, които човек може да приложи или да намери. Към вашия въпрос се връщам. Това, което аз съм открила като моя си формула, това, което на мен ми дава сила, е когато се държиме един с друг като хора. Забравяме си титлите, забравяме това, което евентуално егото ни подсказва, че сме по-големи отколкото сме. Забравяме го, изчистваме го, сядаме с теб и си говорим като хора. Така обменяме опит, ти ми даваш от теб, аз от мен към теб, учим се взаимно, израстваме взаимно. Това е нещото, което за мен е важно. И уменията да носим отговорност. Така е. Това се развива именно когато знаем и вярваме, че сме в част от една общност. И ако искаме тази общност също да пораства, там вече се появява и отговорността към нея. Какви очаквания имате от участието си в 13-та логистична бизнес конференция и какви послания бихте предали на нашата аудитория? Менеджерите, специалистите, които ще бъдат част, нашите партньори също? Първо, нека и аз като теб да поканя всички специалисти в областта на логистиката да присъстват на тази конференция. От моя гледна точка тя е един важен фактор до такава степен, че биха могли да се срещнат хора с идентични проблеми, които да бъдат обсъдени. Също да видят и да чуят, може би, решения, които не са им хрумвали, биха им помогнали за следващата стъпка в компанията им. Така че първо това да ги призова да дойдат. Второто нещо, което винаги съм казвала и на госпожа Баджева, е, че бих искала, вие си свършите много добре работа в организацията на този ивент. Страхотни сте, каните интересни личности. Това, което ми се иска да се случи, е да има аудитория. Защото ни казвам какъв е призива за аудиторията. Ако няма аудитория, няма призив. Аудиторията трябва да бъде събудена и тя трябва да почувства, че е част от нещо по-голямо. Не съм само аз, единствения логистик в България, който знае всичко. Не съм. Трябва да дойдат онези 300 човека, на база на които се развиват множеството компании, на които в крайна сметка тази икономика съществува. Нека да се чуят взаимно, нека да се обединят, може би определени теми ще ги обединят, може би да направят нещо по-голямо. Спомням си сега как се запознахме и преди да започнем интервюто, какво си говорихме, колко е важен позитивизма и колко е важно през позитивизма да бъдем чути, за да можем да наистина да изпратим посланието, това, което искаме да кажем до хората, които трябва да го чуят. Много ви благодаря за това интервю, че ни приехте в страхотния си офис. Очакваме ви на 13-та логистична бизнес конференция. Очакваме ви и вас. Запазете своето място на 7 октомври в София Ивент Център. Благодаря ви. Благодаря. Логистика БГ. Подкастът, който браншът говори чрез хората, които го движат. Ако искаш да чуеш истински разговори с лидери, визионери и експерти от света на логистиката, иновациите и технологиите, абонирай се в YouTube и Spotify. Всеки епизод е среща с човек, който променя правилата на играта.